Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е сряда, 20 декември 2017 година. И тази вечер в студиото ще си говорим за това какво се случи и какво се случва в българското земеделие. Мой гост е доцент Огнян Бойоклиев от Института за икономически изследвания на Българската академия на науките. Добър вечер. Добър вечер. Приятно ми е да съм при вас. Доцент Бойоклиев всъщност работи в областта точно на селското стопанство, земеделието, икономиката на селското стопанство от много дълго време. Работи в различни институции, включително в Министерството на земеделието. За малко и там, да. Повод да го поканя обаче стана ето тази книга, това научно изследване. Защото в него се съдържат както задълбочен анализ на това, което се случва и на тенденциите и защо и как, така и някои потрясаващи данни за съвременното положение на нещата. Тък му бяхме помислили, че уж сме тръгнали в един път да решаваме част от проблемите. Оказва се, че не е съвсем точно така. Сега, книгата «Това научно изследване» е съвместно дело на Саша Грозданова, Дарина Рушева, Петко Тодоров и моя гост, Огнян Бойоклиев. Професор доктор Дарина Рушева, доцент доктор Саша Грозданова и доцент доктор Петко Тодоров са изследователи още от началото на 80-те години в научно-изследователската лаборатория проблеми на производствения комплекс към президиума на БАН и са водещи български изследователи на продоволствените проблеми на България, на Европа и на света, автори са на уникални разработки. Доктор, всъщност направо за другия гост да ви кажа, госта в студиото, доцент доктор Огнян Бойоклиев, също е известен учен в областта на економиката на селското стопанство. Той ми е гостувал, впрочем, мисля, два пъти до сега. Два пъти, да. Като последния път беше по повод на точно на акцента в годишния доклад на Института за економически изследвания на БАН. Акцента беше върху развитието на българското земеделие, българското селско стопанство и този преход след влизането в Европейския съюз. И сега, темата, по която днес ще говорим, е агроолигарсите. Агроолигарсите. Защо така агроолигарсите? Ами защото, и сега ще ви прочета съвсем кратички данни, ето от това двугодишно изследване. Значи, в България и единствено само в България, от всички страни на Европейския съюз, 4% от фермерите стопанисват, забележете, 85% от земеделската площ. 4% стопанисват 85%. 22 фирми, 22, контролират 60% от земята. Най-големият поземлен собственик в Европа, да не помислите, че е някой французин, германец, испанец или някакъв друг. Не бе, българин е. Българин, който притежава и контролира над 1 милион декара. Впрочем, имаше едни стари данни, с които декарите ставаха над 2 милиона, ама хайде да не издребняваме. 1 милион, 2 милиона, милиони декари говорим. Милиони са. И в същото време, докато тези 4% от фермерите стопанисват 85% от земята и 22 фирми контролират 60% от земята, дребните ферми, осигуряват заетостта на повече от половината в сектора. Направи впечатление, нали, разликата. И, за съжаление, 94% от стопанствата, които се занимават с земеделие, произвеждат основно за лично потребление. И така. Агроолигарсите. Какво се случи в българският преход и защо се случи?
За това ще говорим с моя гост, доцент доктор Огнян Бойклиев от БАН. А въпросът, който ви задаваме в нашата SMS-анкета, уважаеми зрители, е следния. Развива ли се положително българското земеделие? Развива ли се положително българското земеделие? Колегите ще ви го изпишат след малко на екрана. Развива ли се положително, за да не пишем по-дълго в положителна посока. Развива ли се положително българското земеделие? Колегите ще ви го изпишат след малко на екрана. Вие знаете как можете да гласувате, като изпратите SMS на кратък номер 1914. И така. Доцент Бойклиев, аз спирам с краткият увод, за да въведа зрителите в темата и да започнем наистина с... Първо кажете няколко думи за изследването и после за да поговорим за реалната обстановка и защо се получи така. Значи изследването, то е върху две политики. Основно, нали, продоволствената политика и аграрната политика и нейните цели. Но да не плашиме зрителите, особено пред празниците, това не са някакви страшни хора, агроолигарсите. Сбъркана е политиката всъщност. Сбъркана е политиката. Те са хора, които... това е един процес и, оттам, и това трябва обязателно да споменем, че това е един процес, който се развива не от 6 месеца, не от 9 години, не от 15 години, не от 20, ами още от 90-та година насам. Целенасочен процес, сбъркана политика. Чакайте сега малко. Казахте от 90-та година. Ами още от сбъркания закон за земята. Ние наследихме през 90-та година едно относително добре, един относително добре развит аграрен сектор, е. Обаче с тежки вижте, проблеми вътре. И диспропорции, и грешки, и помним, значи, че още през 80-те години, още през 80-те години си спомням, че имахме куриозни случаи. България, която толкова много произвеждаше храни и се хвалеше с това, да внася основни хранителни продукти от Полша, да кажем и така. Но тогава започна един процес, който, нали, беше за реституирането на земята. В рамките на този процес се случи нещо, което всички зрители, които са така, и на моя възраст, и малко по-млади, и по-големи от мен, си спомнят какво се случи. Унищожена беше материална база и племенни стада, и материална база, и техника беше заграбена и много често и унищожена. Трайни насъждения и какво ли не, за много, много, много милиарди. Това минаваше под лозунга, нали, да възстановим справедливостта, да възстановим земята на хората. А начинът, по който това беше направено, не че не трябваше да се направи, но начинът, по който беше направено, беше, може би, най-глупавия в всички страни, които бяха приемат. Точно го казахте. Най-глупавия. Ами вижте сега, аз не обичам по принцип да се връщам 30 години назад, ще ви кажа... Може би да маркираме само ще с минутка-две. Само минутка това искам да маркирам. Да. Вижте, преди 30 години имаше друга обстановка, друга социално-економическа обстановка, друг пазар, нали, пазара на СИВ, пазара на ССР. Всичко това е минало, това свърши. Така е, ясно. Да. И не мога да се върнем към него. И не е коректно да сравняваме. Някои мои възрастни колеги го правят. Тогава произвеждахме и какво сега нищо не произвеждахме. Еми те обстановката, пазара е друг. Няма готова пазар на СИВ. Не, това е проблема. Нали, проблема е друг. Ако сравняваме, трябва да сравняваме политиките. И да видим какво... говорим за продоволствена политика и моите колеги, които изследват тези процеси и тази политика не от днеска, и то не е само за България, за Европа и за света. Значи ние едно време произвеждахме два пъти повече зърно, отколкото сега. И затова, както вие посочихте, се е налагало отделни години да внасяме лук. Защо произвеждахме зърно? Ами първо ни трябваше фураж, нали? Защото имахме развито животновътство. Този фураж ставаше на месо и млеко. Имахме продоволствие, потребление на високо, може би според някои изследователи, на по-високо ниво, отколкото България е била общо като икономическо развитие. Нали? Тая храна, която произвеждахме, отиваше за износ. Ние имахме неограничен тогава пазар, който сега няма как да го
същия вид да го имаме. Просто тогава целта беше на политиката продоволствие и добавена стойност. Нали? И това трябваше да се запази. Вие правилно забелязахте. Значи първо трябва сбъркания закон от 90-та година. И след това поправките 92-та. Нали? Това, че трябваше да се възстанови справедливостта, спор няма. Аз не знам някой дали успорва това нещо. Но трябваше да се възстанови така, както се възстанови в Чехия, в Унгария, в всички други страни с родна на нас съдба. Всъщност те на базата на техните кооперации... Значи... Тук Полша не можем да я дадем за, не, за пример, защото Полша за получаваше частно... Това съзнателно не споменах, да. Но примерно може да споменем Прибалтика. Значи първо трябваше да се даде възможност... Първо трябваше да се компенсират всички собственици, това е ясно. От тях и не само от тях, всеки който българин, който в това време имаше някакви там социалистически бизнес, някакви наченки, имаше желание да се занимава с земеделие, трябваше да бъде оземлен. Нали, това не се направи. Отидахме на разделение, отидахме един път, значи три поколения са минали, това е безумие. В Чехия първо правиха земеустройство, т.е. казваха ето го тук масива, то е 200 декара между пъти и реката и той може да се купи от един човек или да се владее или да се ползва от кооперацията, но то е собственост, няма как да го делиш на парченца. Нали, такива прости техники, които ги имаше насякъде, само не и в България. Аз за това... направиха дори акционерни дружества или друг вид дружества. Когато почнат да ви говорят за РАН-НЪБ, за не знам какви си програми, ма такива програми има купища във всички тия бивши соцстрани. Защо само при нас се отиде на този вариант, аз лично не мога да си го обясна до ден днешен. Добре, белята беше извършена, така или иначе. Но това е минало, пак казвам, така. Няма смисъл да се забиваме. Оказахме се някъде в края на 90-те години, началото на този век вече, се оказахме с... унищожени или разграбени много от старите стопанства. Тук там имаше, имаше и кооперации, които някои от тях бяха жизнени, витални, нали, както се казва, и работеха добре. Други бяха, за съжаление, ограбени от самите си там ръководители. Нали, да не го крием това, защото и това е факт. Структура от типа на ликвидационен съвет няма никъде. Това е нещо уникално. Да. Авторите не ги знам, кои са до ден днешен. Познавам там един-двама съветници около... Това е нещо уникално. Говоря за ситуацията обаче някъде преди 15-20 години. Тогава как започна всъщност постепенното управление? Ами започна се на управление, не знам дали си го спомняте след 2001, преди това една варварска приватизация, при която бяха унищожени фирми, които без тях не може. Те са инфраструктура на земеделието, на земеползването, на природоползването. Например, какви фирми? Ами това са един куп фирми, да не ги изброявам. Примерно в областта на, понеже наводненията са актуални. Да кажем, имаше една огромна фирма, държавни фирми говоря, нали, която се казваше борба с ерозията и едра механизация. Специализирана тежка техника, която работеше. Значи имаше държавен фонд хидромелиорации, там се отчисляваха пари, ако си спомняте, 2%. Данъци, да, 2%. 2%. И с тия пари, периодично, от доходите на всеки граждан, това бяха доста пари. Точно така, по план се чистиха реките и деретата, за да няма наводнения, това, което преживяваме. Значи всичко това при това правителство, демократичното, скоби, или в кавички, тогава това се приватизира. Нали, виждате, участие имат всички. Не може да ги обвиниме политически. Една политическа сила. Това се приватизира. Техниката отиде на скраб. Част от нея се изнесе в Гърция. Може да се види тук в около Струма. Там има една система такава напоителна гръцка. Там работи. Въпреки, че това работи. Още стара работи. Техника, тя е стара руска работи. Техника. Тя работи. Значи там са корените. Оттам почна. По същия начин. Значи, вижте, пазара няма как Булгарплод вършеше работа. Тя събираше, правеше серии. Значи на руския пазар няма как той вече не е същия ония пазар да напълниш един товарен вагон, нали, дървен, с ябълки и руснаците да го посрещнат и да кажат, хубавите български ябълки дойдоха. Ние вече там се конкурираме с италианци, с поляци и така нататък. Преди ембаргото имам предвид. Нали. Значи трябваше да има някаква структура от типа на Булгарплод. Нали, тя трябваше да се демонополизира, да се даде възможност. Тия бази трябваше да се съхранят. Това е инфраструктура.
трябваше да станат кооперативни или междукооперативни предприятия. Вместо това бяха продавани на парче, много често по принципа не... на разбойническо менеджерско, пардон, работническо менеджерско приватизация. Това... Всичко това се разпадна. Добре де, доцент Бойкулев, аз си ги спомнят тези работи добре, а вие си ги спомняте още по-добре, защото с това сте се занимавали. Но и аз като икономически журналист съм писал много статии на времето и репортажи, и предаване съм правил после в телевизията. Как се говореше тогава за създаване на борси, за създаване на такива обединения, за запазване, даже имаше идея за създаване на нещо като така, държавна зърнен такъв фонд, който да, как да кажа, да обира дисбалансите в различни години. И за плодовете ставаше въпрос. И така, така. Дори имаше програми, тогава си спомням, някои от тях международни програми бяха, даже по линия на Европейския съюз ни отпускаха и ни пари. Спомняте ли си? Да правим стокови борси, тържища. Тук там се направи по нещо. Всичко значи, това обаче беше нещо, как да кажа, като бяла лястовичка. Тук там е по нещо. Абе, то бяла лястовичка, ама там са 200 милиона. Които къде са? Значи има там в Сливен една борса за живи животни. Има един пазар в Петричка. 200 милиона е, тогава беше IQ. IQ е евро. Да, да, тогава беше IQ. Ама те са няколко такива проекта. Значи, ако се тръгне, тя е страшна. И... Бога, аз съм писал наистина репортажи за такива проекти. Това не е политически проблем. Защото там вие, то сега вече хората виждат. Това са всички цветове. Всички са там. Да. Имаше зърнена криза, имаше износители на зърно, имаше списък с износителите. Ми там, извинявайте, ма... няма червени, сини, зелени, пембени, има в бизнес. А вие говорите зърната по време на Жан Виденов. Да, просто се сетих. Тогава му скориха шапката, ма да. България остана без хляб тогава. Да, с верно. Един млад историк си говорихме по тия въпроси и се сетих за тия неща. Прав сте, да. Не е коректно да обвиняваме само правителството на Костов. Да. В никакъв случай не мога да обвинявам. Въпреки, че това има доста заслуга, така да го кажа. Да. Сега това... Така. Това е накратко една от причините. Просто ти като разрушиш инфраструктурата, малкия, дребния, дали, като разрешиш кооперативната система, защото тя, вижте, кооперативната система в ония си вид, това беше анахронизъм. Нали, дори да я бяхме оставили, ако бяха като умни, да кажем, теки десете, ако го бяхме оставили, то ще да фалира. Ще да фалира. Ама това е по-добър. По-добре да фалира на пазарен принцип. Нали, и да видят хората, че не става така. Че трябва да се създаде кооперация, която да е истинска. И с какво? Нали, а не да му усвоиш ликвидационен съвет по най-варварския начин. Нали. Това им беше къла на уния. Имаше такива опити. И някои от тях, за съжаление, по-малката част. Ами трябва ви кажа, че има кооперации, да които оцеляха. Много да. Малко са. Верно, че изключенията не... Но те ги има. И аз ги познавам. А имаше и други нов тип кооперации, обединени от реални собственици, които са обединени в нещо си там и примерно да се реализират заедно продукцията, нещо да правят заедно и така. И това ето това е инфраструктура. Това трябваше да бъде приватизацията. Това трябва... Значи, ти приватизираш земята и правиш структурна реформа. Значи, тия кооперации ги създаваш на нов принцип, използваш това, което е направено. Не можеш сега да раздадеш тракторите и да оставиш базата, която е машина за ремонт. Значи то върви в комплект. Говориме за Прибалтика. Ами там никой не раздаваше крави. Може да купиш комплекса, който е с кравите, с градата, с кухнята и така. Няма на парче. Нали, това е безумие. При нас го правих. И след това, малко след това, всичко отива на скраб. И това са случайни хора. Нали, уж работническо-менеджерска приватизация. Много добре. Звучеше идеално. Ама кои са тия работници? Кои са тия хора? Защо Костов промени закона, примерно? Защо го промениха СДС закона? И вие ме назначавате като министър за член на борда или за надзорник там по различните видове по търговския закон. Нали? И аз утре вече мога да участвам и да взема 30% и да купя едно външно търговско... Или там, айде, да не знам конкретния ваши колеги, пример. Ваши колеги, откъде на къде? Кой съм аз на 20 и тогава бях на 30 години? Откъде на къде аз ще влеза в едно предприятие, което са го изграждали хора преди мене, моите родители и там другите. И аз ще го взема това нещо, което струва 2 милиона долара, ще го взема за 50 хиляди. Но на вас или на мене, да, никой аз... нямаше да... Може да побрали другари и другарки, независимо дали са сини, червени или какви са там вързани. Ама... Не искам да злословя по адрес на Корнелия Нинова, но тя беше част от тази схема. Просто примера, нагледния. Да. Не, че такива примери могат да се изборят много.
Ваши колеги по това време, а и хора от реалния сектор, повярвайте ми, виждал съм ги с сълзи как им избиват на очите. Аз работех млад журналист в Бургас. Бургас беше един от главните пунктове за износ, и то в началото на 90-те години, още като започна, за масовия износ на български животни, включително племенни животни. Бременни, племенни, крави, племенни. Зрителите знаят какво означава, няма що да обяснявам. Или овце се изнасяха в чужбина, товаряха се на всякакви кораби, включително допотопни. Спомните, че 2-3 се обърнаха, те имаше и комични случки. Правил съм репортажи от самото място, от пристанището. Ако си спомните, цифри, тогава сравати... месото беше ефтино. О, да, да, нали? Защото всичко подножа, да. Да, нямаше всичко подножа. Добре, но възлагаме се в една ситуация вече към края на 90-те, нали, началото на този век, в който цените станаха пазарни на всичко. И започна да се оказва, че златната българска земя, ако все пак се намери кой да работи, а то намираха се, може да ражда достатъчно много, поне от тези продукти, които са така борсов тип стока, от рода на зърнените култури, че да носи доходи. Значи зърното, аз също искам да кажа, първо казах за олигарсите, че те не са някакви злодеи, просто обстоятелствата ги са. Същото и за структурата на производството. Политиката, която се осъществяваше от Министерството на земеделието, стимулираше такъв тип производство. Зърно, то е фундамент. Значи зърното, ние, нали, преди това изброих, че на базата на зърното е животновътството, млекото, месото и така нататък. А ние произвеждаме зърно за износ. А това е куриоз. Това е абсолютен куриоз. Значи ние сме в средиземноморската географска зона. Това е района, където се произвеждат пресни зеленчуци, където се развива дребното, това е дребнокопитното животновътство, овцевътството, нали, не случайно знаете какво е било България и колко овце и така нататък. От 12 милиона овце ти да паднеш на... Да ти да не можеш да направиш една серия да изнесеш в Италия агнета, примерно. Да кажем, Георгиов Денски, или това Велик Денски, или сега Коледни. В Италия едат за Коледа, е прието едно от храните, агнешко месо. И ние изпаднахме до такава ситуация, значи ние имаме износители на агнешко месо, но те внасят. И като ги питате, защо бе? Защото вика, не мога да направя серия. Там се изисква. А защо не мога да направя серия? Защото няма инфраструктурата, защото е нямало политик. По-интересна е продоволствената политика, където са силни колегите, нали? Защото продоволство е много важно нещо. Нашата земя може да храни няколко България. Тук не става въпрос, нали, да се превърнем в някаква затворена такава система и да не пускаме чуждата храна. Напротив, това е пазар и то е... Ние живееме в условията на най-големия и най-богатия пазар. Значи ние сме част от Европейския съюз. Това е много пространство с 500 милиона богати хора. Нямам предвид нас, ние сме най-бедните. Хора, които... Най-бедните сме, но сред богатите. Да не забравяме, че има и доста по-зле от нас. Ние отидахме на зърно. Обаче, сега, ако гледате статистиката и виждате, че ние сме голям износител на зърно, един от големите в Европейския съюз. Ами да. Така. Да, да, ама това зърно не отива в Европа, за да правят хляб от него. То отива в арабските страни. А ние купуваме от Европа така наречените хлебопекарни смеси и готови заготовки, замразени. Нали? Ние с това уж сме голям производител на зърно, но не можем да произведем достатъчно качествено брашно. Нали? Ето ви. А миналия път това си говорихме за добавената стойност, как нараства. Защото едното е добавена стойност, повече пари. Нали? Образно казано, ако произведете един тир с гъш и дроп, първокласен, гъш и дроп охладен, нали, го изнесете в Франция, където са голямите потребители, ще вземете 50 евро на килограм. Нали, 50 евро, и то в 50 евро е франко завода, където е. Това се равнява на 50 тира с бройлери, нали, промишлено произведени. Ето какво е, аз това на студенти... И не искам да смятам колко тира са зърно. Да, това е. Ама тук вече трябва да имаш хубаво зърно, хубава царевица. Трябва да имаш работници, които да са на много високо ниво. Трябва да имаш менеджмент, който да е на изключително ниво. Ние, между другото, ето едно, това е малка ниша. Но там е заехме.
И сега за малко покрай птичия грип щяхме да я ликвидираме. Ние сме един от големите производители в Европа. Те са 3-4, но ние сме износители и качествен продукт произвеждаме. И за малко с този птичи грип щяхме да ликвидираме и това, което се създаде след 90-та с много труд, защото първите опити бяха мутренски, те фалираха, отидаха си, освободиха пазара, но останаха професионалистите. И понеже нямаме структура, нямаме истинска ветеринарно-медицинска... Даже една афера те бяха, да. Сунимекс, ако си спомните, бяха... Напомня, разбира се, да. Сунимекс, това е Русе, там и други места имаше. Но не, аз за друго се сетих за един, който произвеждаше гъш и дроп от Ямбол и който го прави с програмата САПАРТ. Това също е много интересна, програмата САПАРТ. И който в крайна сметка го оправдаха, 10 години го разхождаха. Колегите му, които му продадаха старите машини, ги осъдиха, излежаха си присъдите, излезаха от затвора, нашия мина през това и съдебната система обяви, че това е невинен човек. Честен. По програмата САПАРТ не е единственият гръмък случай, който е оправдан. Така, аз си спомням на един съдружниците му в Германия ги осъдиха и излязоха си. За него става въпрос. Същия случай. Същия Ямбол, да. Това е абсолютно същия. Просто съм ги наблюдавал тия неща. Така, да. Не директно, но почти, защото съм добре, помагал. Аз опитам да въведа, защото напреднали вече и времето, малко систематика в разговора. Как се получи наистина това уедряване, за което и вие във вашето изследване тук говорите. 4% стопанисват 85%. А цели 60% от земята се контролира само от 22 фирми. Да. И говорим за собственици, които контролират по 1-2 милиона декара. Извинявайте, не в Европа. То вече май в Аржентина и в тамта Южна Америка, тия прочутите латифундисти, май там вече няма такива стопанства. Или ако някъде има, то са, нали, такива някакви пасища, безкрайни в някакъв район, слабо заселен. Нали, това не е златната земя на България. Тоест не е обработваема земя. Как се получи всъщност това? Добре, селско-стопанската политика е ясно. Как се получи това окрупняване и защо обаче? Значи някои обвиняват, понеже, вижте са, тук е много интересно. Най-много пари от тия почти 20 милиона, които влезаха от Европейския съюз. То поначало, ако вземе бюджета на Европейския съюз, половината са пари за обща селскостопанска политика и кохезионните, бедните, нали, райони. Тоест това влиза в България. Половината от това, което влиза в България, то е за земеделие. Програма САПАРТ беше много голяма програма също на фона на другите програми. Но това, предприсъединителна, да. Предприсъединителна. Там вече има два стълба. Едното е програмата за развитие на селските райони, другото е директните плащания на единица площ. Добре, но говорим за 28 страни, но да ги махнем там старите страни, които имат традиции, имат стопанства, нали, един френски фермер има 300 години история, знае прав дядо си. Да вземем в Чехия, даже Чехия не, в Словакия или в Румъния, или в Унгария. Насякъде имаше таван на плащанията. Защо? Защото европейската общата селскостопанска политика, тя е една рамка. И ние като нация, като Министерство на земеделието, като Народно събрание, което прави законите, ние казваме, значи нашите приоритети са такива, такива и такива. Таван на плащането. Тоест, ти плащат ти на единица площ. Така. Обаче ти не можеш да вземеш повече от субсидия. Примерно, това е прека. От примерно 100 000 евро или 200 000 евро. Нали, говоря с някакви такива цифри. Защото се оказа, че някои от нашите, от тези собственици на фирми, получаваха по 30-40 милиона евро, ако трябва да си говорим. И се получаваше така, че фактически това са пари, това е ресурс огромен, с който разполагат, им дава възможност да продължават да купуват и да наемат нова и нова земя. Фактически самата система е направена така, че концентрира собствеността. Сега, значи, това, че някои от тях са се оказали най-оправни. Тавана го вкараха 2015-та и много се хвалиха с този таван. Ама забравиха модулация да вкарат. Тоест, значи, там е на така, примерно говорим, примерно с Германия и цифрите са условни. До 500 декара 100% или до 300 декара. Така. От 500 до 1000 от тая субсидия, която ти се полага,
нали, вече отиваш на 80%. От 1000 до 2000 на 50. И примерно от 3000 нищо. Нагоре. Нали. А какво става с тия пари? Нали, тия пари отиват при малките. За да ги укрепят, за да ги... Вижте, голямия производител, да кажем, Данон, там, да не споменавам марки, той тия субсидии за него са нищо. Те тия субсидии са за да поддържат района, да поддържат бизнеса в района. Нали. Ние имаме... Земеделието е много сложен отрасъл от тази гледна точка. Аз ви казах продоволствена политика. Бе, тази продоволствена политика е здравна въпрос. Политика. Тя е регионална политика. Ние оставихме селата без... Какви пари изхарчихме за програмата за развитие на селските райони и какъв е резултат? Ще говоря за това след малко. Аз обаче имам въпрос. Нали наистина започнаха да се въвеждат такива ограничения в плащанията и в България? Не. Само, че... 16 души засегна. 16 души засегна този таван, който го вкараха и парите са... Ще избъркам цифрата, но не е 1% от парите, които влизат по линия на първия стълб. И това беше само за една година. На следващата година тия стопанства станаха, разделиха се. Значи шофьора на бившия шеф стана и той земеделски производител, и секретарката му стана и така нататък, и братовчеди. И успяха. Това е български вариант. Тоест, уж се раздробиха огромните фирми. За да тавана да спре да работи. Това е положението. Говори се, че сега в новия период ще, на ниво Европейски съюз. На ниво Европейски съюз се обсъжда обаче да бъде наложен както таван, така и тази редукция, за която вие говорихте. Значи те още искат да махнат. Но там се води спор. Значи това е следващия период, 2020 година. Ебе, то дошъл, не? Дошъл, кажи речи вече. Имаме, аз ги следа, от една страна имаме нашите тук вътре, които казват на всяка цена трябва да запазим, той е упростен механизъм, той е много подпомогна, той позволи да купим комбайни, да направим модерно и така нататък. И намират съюзници от страна на, да кажем, и Полша, и Чехия, не толкова там повече кооперации, но Унгария, Румъния, намират съюзници. От друга страна обаче стои Германия и Франция, Дания и Холандия, които казват не, стига толкова. Ще даваме за добавена стойност. Колеги, чакайте сега. Я покажете, колеги, едни хубави картинки. Има тук без звук ще ви помоля, съм подготвил. Ето, погледнете сега, какво му е лошото? Не, вижте какво не виждам. Значи това е от моите детски спомени, тогава картинките. Тогава комбайните бяха руски, по-малки бяха и така нататък, по-стара техника, но безкрайно ширнало се поле, едни машини, там урат или женат, пейсърце. Това е гледка за Украина, за Русия, прекрасно. За Канада. Колеги, покажете от другото видео, ако е готово. Аз не знам, там мислех, че имам, някъде имаш и на слънчоглед. Да, ето. Превъзходна, високопроизводителна техника, наистина високо механизирано, модерна техника. Да си фермер в България се оказа гордост, особено те, които са, нали, по-успешните. Сега в интерес наистина, далече не всички са агроолигарси. Има хора, които обработват по няколко хиляди декара земя и се справят чудесно. Да, значи, има и такива, които произвеждат месо и млеко. Ще ви кажа. Има нещо много интересно при слънчогледа, понеже го споменахте. Ние произвеждаме 2-3 пъти даже повече, почти 3, 2,8 пъти го изчислявах, повече слънчоглед, отколкото преди 30 години. Май за една година бяхме най-големите износители в Европа, но нещо такова се получи. Тук дама износители на слънчоглед, а не на олио. А, така. Олио произвеждаме 2 пъти по-малко. Защо? Питайте Бургазли. Ето е добавената стоя. Питайте Бургазли, къде е завод Камбана? А? Какво стана с Камбана? Приватизираха го по един много интересен начин. Кой, как... и го ограбиха също. И аз знам, разследване съм писал. Награда съм получавал за това. Ваши колеги ми звъняха, кажи кой олигарха. Няма да ви кажа кой олигарха, но ви уверявам, че в Европейския съюз го знаят и поименно и знаят всичко, което става в България. Сега, за съжаление, те нямат и механизъм, с който да ни накажат. Не е забранено. Нали, всичко е. Тя и приватизацията, Рема, дето е законна приватизация. Следващият момент. Какво става с демографията обаче, когато отрепеш малките и средните ферми и хипертрофират точно... Значи, пак да се разберем. Хубаво е да има наистина голямо, яко зърно производство. Това е добре. Това е базата. Но когато отрепеш малкия и средния производител,
какво се получава с демографията и какво наблюдавате и вие като обикаляте, пък и аз. Трагична история. Просто е трагична. Наблюдавам защо как 1000 села изчезнаха, 1100 и колко бяха и още толкова са... Вижте, значи има такава некомпетентност, че много е вредно финансовото министерство, когато не работи с експерти. Имаше една субсидия, аз това не мога да го разбера. Става просто за малки суми пари. Значи имаше една субсидия, която е нищо. 3,5-4 милиона лева, която се дават на кметовете на общини. Те съответно ги дават на търговци, за да достава хляб, да поевтинят хляба. Така, добре, хубаво. Взеха ги. Този сегашния министър махна тази субсидия преди 2 години. Водиха половин ден диспут. И аз се чудя сега, тая сума е 0,006 знак. Защо беше важно според това? Ами защото там живеят три бабички в това село. И събота и неделя пристигат и има нещо, виличите са си направили това, това и да им карат с хляб. Иначе те си... Е, такива неща, разбирате, както... Става просто за малки суми. За малки суми. Не е необходимо да... Трябва да за политики да бъде спора, а не за 5 милиона или 3 милиона и то за такива неща. Проблемът е, че в такъв тип производство, едро механизирано на зърни или то не е за България, или технически култури. Не, оставете сега. Тук пазара се определя кое за какво е, но тук и пазара е изкривен. Той е изкривен, защото това искам да ви кажа. Там се ангажират, да, добре, и то добре платени. Вече се оказа, наистина, специалисти и така, но те сравнително малко на брой, защото то е високо механизирано. Основният брой заети се получава после или в преработката на това в животновъдство и така нататък, или пък в производство на други култури, плодове, зеленчуци и така нататък. И се оказа, че да, добре, в това отношение земеделието ни дръпна много, нали така? Зърно производство, в сравнение с преди 15 години, много дръпна. Не, бяхме стигнали до, значи от 50 почти милиона обработваема земя, беше паднала до 20. Да. И 18. И като дойде тази субсидия, изчезнаха пустеещите земи. Даже където пустеят се ливади. Само че... И ме питат, звънат ми мои колеги от Евростат, един колега от Франция, да ме пита, бе, тук пише, че вие имате пазар на зелена трева. Аз не мога да включа, нали, докато преведа. Е, субсидиите... Това беше, защото няма... Трева произвежда, за да храниш животните. А той няма животни. Обаче... И трябва да отчете, че е продал нещо. И е продал сено. Нали, зелената трева е сено. Нали, ама то даже не е изсъхнало сено, а зелена трева. Как го водят и те не знаят в Евростат какво да пишат. Нали, за какво става въпрос. Е, за такива политики става въпрос. И затова говорим за интегриране на двете политики. Че така се ликвидираха в земеделието. За... И аз си припомням ваше, не миналото, а по-миналото мисля, че участие беше. Говорихме за изчезнали около 100 000, даже над 100 000 работни места. О, повече са. Ето, да. Ето, да, за това ние говорихме. Бяхме тръгнали на миричния доклад, бяхме тръгнали да изчисляваме добавената стойност по веригата. Къде е най-висока? Най-висока е в чинията на туриста, между другото. Когато български пресен зеленчук, примерно, едно е да го преработиш на консерва, друго е да го продадеш, трето е да го... И най-добре е да го сложиш в чинията на туриста. Но ние отиваме на такъв тип туризъм, който той му е все едно на английския тинейджър, нали, там, дойто е дошъл да се напие. Дали домата е изкуствен или... Виж, ако дойде средната класа от Англия, нещата се променят. Нали? Ма тя ходи във Франция, ходи на Лазурния бряг. И там остават примерно 10 пъти повече пари, отколкото тия тинейджерите тук при нас с алкохола, менте. Това е голяма тема. И аз се радвам, че тук вашия човек, нали, собственик и нашия заместник министър-председател хвърли в едно блато, хвърли един голям камък, нали, за което го, моите... Защото Днес обаче не, са пробутали... не е въпроса до шума и до дискотеките. Така е, така е, въпроса е до типа туризъм. Това не можаха да го разберат дървените. Говориме за тип туризъм. За богати ли ще правим туризъм или за бедняците? Нали? За това става въпрос. И, сега, най-богатите... и как ще го интегрираме? Най-богатите едва ли ще дойдат в България, но вие сте прав. Зависи. Защо да не дойдат? В Рода, ще ви кажа, в Родопите има примерно 10 еко къщи, където ходят богати ирландци. Сигурно. Нали? И ако ви кажа, те са направени от кирпич, нали? Дойдоха да ги учат родопчани там около Чепевара и Нисева, да ги учат как се правят къщи от кирпич. Аз съм присъствал, много ми беше и на тях им беше смешно.
Нали, но има такива, има, туризма не е само, нали, индустрия, както ние си представяхме по соц времето. Там, да, е тук плажа, ето това, ето ти в стола, тук домати с ориз и така нататък. Не, туризма е нещо много сложно. Аз не съм специалист по туризма, има много големи специалисти. Тук давате още един пример в изследването и резюмето към него. Как се изкривяват обаче чрез порочно насочване на субсидиите, се изкривяват... Тиквите. В принципе, да, с тиквите. Нали? Тиквите на гледен пример, но не е само. Субсидията за зеленчука тиква, така, земеделците получаваха около 240 лева европейска свързана субсидия на декар. Да. Срещу не повече от 50 лева за разходи. И така. Защото според нашето аграрно министерство тиквата е зеленчук. Не, не, той по Евростат е зеленчук. Да, бе, добре, е зеленчуците, нали? Ние трябва да дигнем зеленчукопроизводството. Обаче, какво се получава, когато най-евтино да засадиш тикви? Много е ниско административното ниво. Значи, и те, да получиш субсидията... Те ти дават от Брюксел там нотификации и казват зеленчуци. И след това една девойка, която знае прекрасно английски, но не знае кравата дали прави айриан или прясно мляко. Изважда... И дали вика му и бе. Изважда от Евростат класификатори и всичко, което е записано там, тиквата се води зеленчук, казва да, за всичко. А те са ти дали нотификации, ти можеш да избереш. Да кажеш, ето сега, изчезна българския градински домат. Много... Дайте там да насочим продукт, помощите. Много да. Капризен продукт, много трябва да го пребереш и в рамките на седмицата да го продадеш. Ама не е ли по-лесно да направя 50 или 100 декара? Тикви се лесно занимавам с домати, които толкова главоболе е изискват. Разбира се. И разходи. Да. И след това се сети. И тя самата, тя и министърката... Ще взема субсидията, колко беше? 240 на... 240 лева на декар. На декар. 50 лева е свръх себестойност без прибира. Защо аз кога на 100 декара, аз ще ги пиша за тикви колко те го махнаха след това. Но усетиха се, пак една година... Усетиха се, те не се усетиха, ми те разбраха, че нещо страшно става в България. България, най-големият производител в света на тикви става. Когато някой съвестен ваш журналист го извади това от Евро стати и каза, о, ма ние сме първенци. Естествено, ние по всичко може да станем първенци. И по магарията може. Ако сложат утре субсидия 1000 лева на магаре, който притежава, всички ще си купат магарета, които са регистрирани като земеделски производител. Затова е въпросът да има политика и да има компетентни хора. Да има, значи ние много неща, които, понеже преди това започнахме с социализма, много неща от социализма, които трябваше да ликвидираме и да промениме и да ги оставихме, а пък ликвидирахме това, което повече не остане. До ден днешните седат и ние и същи. Нали? Както си бяха тогава. Просто, дето в една община там управляват и наши приятели от едно малцинство, дето казва, вика, бе, той излезал комсомолския секретар, влезал е младежкия лидер на същата партия. Знаеш, иначе вика, нещата не са променени. Не са се променени, не са мръднали. Нали, унищожихме системата за хидромелиорации, в същото време държиме две академии. А науката като брой учени сме на последно място. Обаче имаме администрация, имаме двама председатели, нали, Земеделска академия, Аграрна селскостопанска академия, Българска академия. Защо? Защо им трябва да има 50 института? Прави един институт и вътре да има отдели. Увеличи научните работници, увеличи учените, увеличи аспирантите, прати ги по света с тия пари. Ма защо трябва да има шофьори, счетоводителки, секретарки, директори и така нататък? Това пак наследство обаче, нали, от миналото, когато всеки искаше и да... И като кажеш нещо такова и те гледат се едно... И се чудат, и едва ли не си национален враг. Бе, чакайте, бе, хора, нали? Това без наука, то е ясно, няма държава. Няма държава без наука. Има и също другата грешка, ето сега, понеже беше скоро проблема с финансирането на БАН. Вижте сега, има науки, които се самоиздържат. Нашата, между другото, икономическата наука, ние какво? Химикалката, писалката, бюрото, компютъра, книгите. И можем да четеме лекции, може да консултираме бизнеса. Оправяме се. Не сме вързали и цъф, нали, но не сме чак толкова зле. Но, примерно, науката етнография, нали, където аз нищо не разбирам, но тя е традициите.
Значи, те не могат тия хора, освен да работят етнографии, да изследват музика, обичаи, традиции, друго не могат да работят и да спечелят. Каква държава сме, ако нямаме институт за история, институт за литература? Е, имаме ги уж. Имаме ги, ама те мизерстват тия хора. И те не могат да си изкарат заплата от друга. Да. Без метеорология. Хидрометеорологията. Нали, не може без това. Това трябва да се финансира и то обилно да се финансира, както е по целия свят. Трябва да се види къде е мизерно, там с колби. Нали. Това е... Ние сме в ООН, в разни метеосистеми и така нататък, навсякъде. Това от колеги го знам, нали. Не съм иначе специалист в област. Има фундаментални математиката. Нали. Сега тя не можеш ти да си теоретик в областта на математиката и в същото време да ходиш да правиш някакви там част програмки и нещо друго, или да преподаваш уроци частни. Нали. На тия хора трябва да се дават обаче пари. В една друга огромна държава. Тема, за която няма да не стигне. Не, тя е пример за това, което става в земеделието. Там е същото нещо. Сега ще помоля колегите да изпишат телефоните за връзка. Аз миналия път, спомняте, го твърдях това и сега пак го твърда. На заетите в министерството, в цялата система, не само в самото министерство, са повече отколкото армията. Като брой. Да, в цялата система на земеделието ви ги вече изкарали. С фирмите, с горите също, нали, всичко слагам вътре, с държавните фирми, повече са. Повече са и никой не си мърда пръста да направи една административна реформа пазарна. Не да ликвидира и да уволнява, а просто да оптимизира, да видят необходимо закони да се пишат. Ето ги страните къде са. Нали. Много се изприказваха за храните, нали, за системата на как да търгуваме храната и как да стане българската храна, тия къси доставки. Ето къде е Букурещ. Там е пълно супермаркети. Ето, взимаш колата и след 4 часа си там. Нали? И влизаш в един супермаркет и ги виждаш нещата. В този дух не се развиваме, за съжаление. Колко години с шума, никой до сега не си... Това е пример просто, който го давам. Никой не си... Абе, хора, това не е место за почивка. Аз съм ходил на Златни пясъци, ми то ми гънти. Аз съм в друг хотел, друг тип хотел. Не в тия, ама... Нали... Не може тия неща. Процент Бойклиев, понеже сега за замедалието говорихме. Сега какво? Ние ощахме да правим някакви промени. Правим някъде. Нещо се прави, обаче се половинчато. И сега ще изчакаме май накрая Европата, пак, както се казва. Сама да се сети, сама да ги сложи тези различните ограничения, за които... Защото ние май няма да имаме, както се казва, политическа воля. Парите са по-малко след 2020-та. Англия вече... Англия е нетен вносител, в смисъл той вкарва повече в бюджета, ползва по-малко. Парите ще намалеят и политиките ще се променят. Няма да стане тази, което е мисъл от нашата. И нещо друго. Значи Украина върви към своето евроинтеграция. Украина е голяма страна, голям земеделски производител. Украина още едно време до Кучаев е изследвал там и големите учени почвоведи казват, че те могат да залеят Европа и света с зърно. Тоест, дори да не влезе, защото тя в перспектива, близка перспектива, едва ли ще влезе в Европейския съюз. Но ако не, тя няма да влезе, ама след една година квотата ще е нула. Да. Тя става асоцииран член. Значи може да изнася колкото си иска. Инвестиции ще се насочат там и точно този тип производства, а там има... Значи тя млеко няма да може да изнася, защото там трябва да си лицензира предприятията, един куп реформи да направи, млечни продукти. Но зърно няма проблем. Тя е борсова стока. Зрителите, молбата ми, уважаеми зрители, да спазвате правилата. Кой се обажда, казвате първо? Добър вечер. Да. Ваню Нинков съм от Габрово. Слушаме ви. Аз с това, което говорите, страшно приятно, много добре звучи. Искам само да попитам нещо. Едно време се говорише за така нареченото чифликчийство. Ясно ли е на господина, той е от старата генерация, така казвам, позволявам се, че горе-долу, като виждам. Ето, това нещо беше с отдаване на държавни, на общински земи, да не са ползват определени декари, за 10 години да ги ползват, да се създадат всичките неща, да развият едно земеделие. И животновътство едновременно. Той нещо беше много добра идея. Но някой му тури крак и аз не знам защо аз се бях подвел по това и нещо. Защото не сте само вие. Не само вие, да. Имам и други познати, писал съм на времето и репортажи за тях.
наистина имаше хора, които се бяха захванали, но така промениха после и нормативна база, и уша реформа, че те хора ги изметат. Господин Иванов, позволете ми само да ви кажа, че аз на Божият си направих той нещо в 91-а година, когато взимаха той не чупли чисто, а в моя си имот. Ама имах и друг имот и си отглеждаш всякакви животни. Всичко продавах в кръчмата си. Добавената стойност беше не много голяма, но контролирах я, за да има продажби. И тая голяма завис ма убима направо, разбирате ли? И така съм го и затворил. И заведение, и производство. Ами, съжалявам наистина, но не сте единствения случай. Да, конкретен въпрос имате ли към госта, за да приключвам? Аз слушах едно предаване ваше, което един вчера. Не, вижте сега. Вчера кой какво казал, извинете, много ви моля, по темата, малко време не остана, казаха ни 4 минути, затова ще помоля следващия зрител да бъде така кратък в изказването и въпроса си. Добър вечер, вие сте. Добър вечер, господин Иванов. Вижте какво. Ама представете се, моля ви, има правила. Николова от София. Слушаме ви. Прощавайте. Да. Бързам, нали ми казахте да бързам? Давайте. Българското земеделие и въобще всичко свързано с... В тази насока започна още от времето, когато се създадаха те ликвидационни съвети. Всичко се ликвидира, започва да се прави нещо, което пък не значи нищо. Точно това, което казваше господина. Не може България да има 10 или 20 човека, които да държат земята на България. Аз съм от Северна България, от Врачанския район. И ако ви кажа честно, при този добив, защото там нищо друго не се произвежда, освен жито. Нищо. Там те се произвежда се всичко. Вие знаете каква е Врачанския край. И говоря за Княжа Бяла Слатина. Златна земя там, да. Може ли да ни дават рента 45 лева при този добив? Не знам. Сега да питаме дали е нормално, доцент Боюклиев. Не е нормално, защото тези имат 30 лева евросубсидия. Тя земята има без пари излиза, нали, на практика. Първият въпрос беше много хубав. Значи имаше цял раздел в закона. И за него стояха там тия старите партии, БЗНС, старото, които говориха за оземляване. Това, което началото казахме. Такива като него, който иска да произвежда, да може. Имаше тогава и държавна и общинска земя, за съжаление тя отиде вече, няма почти. Почти нищо не остана със Стопанска академия. Те и затова са апетитите там да бяха през годините. Ние една голяма тема не засегнахме за традиционното производство, за киселото мляко, за българското сирене, за българския кашкавал, за българските плодове и зеленчуци. Нали? И тук е мястото на науката. То не е науката друг. Това е смисъла да съществува науката. Съвременната генетика не е ГМО само, а е точно запазване на традиционния вкус, адаптиране и така нататък. Ето това е другата инфраструктура, която се разруши за тия 30 години. И сега какво имаме? Едни кухи структури. В интересна истината, това, което директори... го имаше, се разруши, но не се създаде достатъчно и ново, защото това, което го имаше, пак трябваше, нямаше да свърши работа, трябваше да бъде доста развито и променено. Ходили сте в Австрия, предполагам, нали? Да. Аз съм ходил и в други такива страни и знам как точно този тип производство, местно, как е обвързано и с туристическия пазар, и с местния пазар, с уникални марки, такива, които... Голяма тема, наистина. Голяма само, тема, че времето не напредна. Наистина, това, което правят тия арендатори, си е грабеж за земята, но те се конкурират, защото все пак това... Някъде има конкуренция. Някакъв отделни места. Последния зрител пускаме... 40 лева, между другото, не е лоша цена. Да, някъде е по-малко даваха. По-малко. Последния зрител с молба да бъде много кратък. Добър вечер. Добър вечер. Много кратка ще бъда. Янчева съм аз, господин Иванов. Поздрави за господин Боюклиев. Говориме... Беше. Спряхте господина от Троян или откъде да не говори, къде какво чува. Аз чух бившия прокурор главен Филчев да се гаври на едно място, че не ялга агнешки главички, затова не се срещнал с Костов. Кажете ми какво може да се направи
за да се възстанови. Вие вчера там банкет си правихме. На земите да стане, да се върне. Това е основното средство за производство. Земята. Чувате ли ме? Да, чувал ви, да. Чувал ви. Как да се изземе обратно да влезе в собственост на държавата и държавата да ги раздаде на тия, които искат да работят. Добре, добре, благодаря ви, госпожо Янчева. Свършени времето. Не, няма нужда да се връща. Аз за това не искам. Няма как да се върна. Да. Ако бяхме оставили теки десета, щеха да си фалират. Ако, значи, ако някой иска да се върне това, което преди 30 години е било, първо да върне СССР, СИВ, всички тия работи, да раздели света на две и тогава може в България да има успех. Знаете ли, значи, какво ако, ако ще говорим за по-лява политика, тя пак ще е нова, тя няма да оная. Да. Няма. Знаете ли, какво е предлагал доцент Бойоклиев? Наистина, точно за тези този тип уникални производства и прочие. Не засегнахме темата. Защото предлагам... тя е в книжката е засегната. Айде помислете с, и с ваш колега, но някъде вече след, след новогодишните празници, някъде средата на януари, да направим едно предаване точно конкретно по тази тема. Значи аз ги поздравявам вашите зрители, много ги уважавам и са умни и хубави хора, така родолюбиви. Добре, че не засегнахме сега, защото все пак те ще седнат на маса, празници има. Но след празниците наистина е хубаво да я засегнем тази тема. Така, и тя предлагам. От книгата. Качеството на храната, традиционната българска храна, това е нещо много важно. Добре, това благодаря е и здраве, ви. И економика, благодаря ви за това участие. Виждате резултата от СМС-анкетата. Сега ние до някъде с нашата тема насочиха нашите зрители така да гласуват, но истината е, че процента на тези, които отговарят с не, за това дали се развива добре в правилна посока българското земеделие, е 73 срещу 27% само, което отговаря, че добре се развива. Така, благодаря, уважаеми зрители, че не гледахте. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Днес е сряда и, разбира се, следва предаването Паралакс.